Книга «Жития на светиите», месец октомври, Света гора Атон, славяно-български манастир, Свети великомъчник Георги Зограф. 2007 година. Страница 490. Страдание на светите безсребреници Козма и Дамян. Известни са три двойци лекари безсребреници с имена Козма и Дамян. Първите се родили от баща езичник и майка благочестива християнка на име Теодотия. Те починали в мир. Паметта им се чества на 1 ноември и били погребани в Фереман. Бележка под линия. Фереман се намирал в Азия и бил разрушен от турците още при първите им завоевания. Другите живеели в Рим и починали от ръката на завистливия си учител, който под предлог да събират целебни треви, с измама ги завел в планината и там ги убил с камъни. Бележка под линия. Те пострадали при император Карин през 284 година. Паметта им се чества на 1 юли. А третите, чиято памет почитаме днес, били родени в Аравийската. Повярвали в Христос, те започнали безвъзмездно да лекуват многоболни и не с билки или други отвари, като изкусни лекари, но с силата Христова, защото минавайки през градове и села, проповядвали Христос и с Неговото име подавали изцеление на болните. Когато се прославили навред с учението и чудесата си, те били хванати от хегемона. Това станало при царуването на злочестивите Диоклетиан и Максимиан, гонители и мъчители на християните. Завели ги в град Киликия и ги изправили пред хегемона Лисий. Той ги попитал за имената, родината и вярата им, а после започнал да ги принуждава да принесат жертва на идолите. Но тъй като светиите не искали да изпълнят това и смело проповядвали Христос, хегемонът отначало заповядал да ги бият безчовечно и безмилостно, а после да ги вържат и хвърлят в морските дълбини. Но с Божията сила светиите се спасили, защото ангел Господен развързал връзките им и ги извел здрави на брега. Като видял това, хегемонът заповядал да ги доведат отново при него и попитал: кажете ми, с какво вълшебство се спасихте от морето, защото и аз искам да последвам вашето учение. Те отговорили: ние сме християни, не знаем никакви вълшебства и не се нуждаем от тях. Имаме Христовата сила, която ни избави от всяка беда и спасява всеки, който призовава през светото Христово име. След това светиите били отведени в тъмница. На другия ден мъчителят заповядал да бъдат хвърлени в огън, но и там те останали невредими, защото пламъкът изгубил естествената си сила, не ги докоснал и не им навредил. Отчуден хегемонът заповядал да повесят светите лекари и немилосърдно да ги мъчат. После слугите започнали да ги замерят с камъни, за да ги убият, но камъните отскачали от телата им, като от стена, падали върху мъчителите и убивали самите тях. После започнали да стрелят по тях с стрели,
но и те, като камъните, не повредили телата им, а ранили стрелците. Накрая, като видял, че страдалците са непобедими, Хегемонът ги осъдил на посичане с меч и светите безсребници Кузьма и Дамян, заедно с други трима братя, Леонтий, Антимон и Евтропий. Бележка под линия. Паметта им се празнува в същия ден, на 17 октомври. Били посечени и погребани заедно. Не само при живе, но и след смъртта си те имали дар да извършват много чудеса, явявали се на болните и им подавали изцеления. По техните молитви да получим ние от Христос изцеление за нашите телесни и душевни болести. Амин.